Tergenii o ci crият, ле-ле-ле-ле, що са любави. Здравейте, скъпи приятели! Аз съм Радостина Йовкова, а това, което за пореден път гледате, е Затопали тъпане. Предаването, което улавя пулса на живите ни културни традиции. Заедно с вас сме за пореден път в село Харлец. Преди да видите какво сме ви подготвили в днешният епизод, нека се насладим на изпълнението на Биляна Филипова, възпитаничка на профилирано училище по изкуствата Отец Паисий, град Враца. Също като двете момичета от предишният епизод за село Харлец, 11-годишната Биляна е ученичка в профилирано училище по изкуствата Отец Паисий, град Враца. Харесва песни от цяла България и всяка нова научена и е любима. Отвори си баба, отвори си баба, старите съндъци, па облече баба, новата премяна. Отвори си баба, старите съндъци, па облече баба, новата премяна. С музикалната подкрепа на преподавателя Пламен Герганов, Биляна застана пред камерата на Затопали тъпане, за да ни очарова със своето изпълнение. Към читалището в момента действащите групи са състав за автентичен фолклор Калушари, детски танцов състав Веселушки, женска певческа група Харлечанка, народно пеене, дамска формация Аугуста, театралната детска група Палавници, кръжока по приложни изкуства Дъга. Имаме си и група за народни обичаи и наричания. Всъщност тя групата е смесена